Здравей, народе, здравей, аз съм. Знаете кой, много добре. Току-що влизам в играта, давам на селек нива и ми дава бонус ниво, че съм се събрали. Между другото сме 122 от 365, това е горе долу на трета от играта сме изиграли, така че сме близо до превъртането. Две трети ми остават, не съм много близо. Нека да видим бонус нивото. Какво е това бонус ниво за днес? У нас е голяма жега. Майде съм по боксерки, не аз че не. Жегата е брутална. Много, ако може, тя сваля и тенската, ама не мога. Така е. Много голяма жега, приятели, много голяма жега. Не ми кажа, че тези неща ще падат. Така, видяхта. Добре. Така. Тук това не може да се отвори. Не. Щом не може да се отвори. Видяхте ли го това как падна? Добре, има значи някои, които са фалшиви. Трябва да съм внимателен. Кои падат сега? Е, тук падна едното. Тук намерихме едно. Аха. Те тя, които падат са леко така надолу. О, там е бутон. А, отвори вратата. Бутона отваря вратата. Само да погледна нагоре, не съм изтървал нещо. Защото знаете, че тези консерви са много важни. Тук ще има нещо, което ще падне 100%. Едно от тези пада 1000%. Ай, тя мога ги бутна. Така. Ой! Знаех си, че има някакъв тук тарикатски момент, в който е възможно да умра. Падай. Ето тук изглежда, че е пътя. Номер е, че мисля да... Оп, е там има. Трябва да скача някакси на това отгоре, окей. Просто трябва да съм внимателен. Джампинг! Съборим и тези. И сега ако успея да се върна отново там, където бях, ще е чудесно, добре. И сме по това малкото нещо. Първия чекпоинт намерих. Съм на една пета май, 4 от 20, да, на една пета съм от нещата, които трябва да съберем, приятели. Мои. Така. Защото всички, които сте в... Гледай, това вилсти ми приятели, нали, ако не знаете. Така, оп, видяхта. Така. Уоу, това беше на косъм. Уееее, замах ще я падна. Това не мисля, че беше добра идея, който го направих. Добре. За малко си помислих, че няма мога да го обера. Защо трябва да натискам този бутон? Играта ма трона, не знам дали видяхте. Играта ма прецака, искаш да умра, там отгоре има. Трябва да видим как да се качим върху него. Ехей, браво е. Добре, взех си круасаните, ще да кажа. Това не са круасани, взех си консервите. Това е най-важното. Тук трябва много скоро да има чекпоинт. Ето го чекпоинта. Както знаем, не пука дали сме цяло тяло или не. Важното е да минавам нивата и да ме е кеф. Това бонус ниво е яко. Видях ли го как се завъртя? Ако стоя в ляло се завъртя, така ли? Не. Оба! Там отгоре май имаше нещо скрито. Да видим дали мога да се кача. Виждам още круасанчета, както ги наричам. Вече. От тук нататък всичко за мен е... Опа е там, ех, ще аз скоча от кънч. Прибих се. Бъй, вижте тази глава там вдясно, каква е страшна. Видяхте ли? Тази глава е мега страшна. Айде, надигай се. Оба. Добре. Сега от тук направо ще скочим. С цел. Не. Еми, няма скочим. Ша-ля-ля. Това е трудно. Не знам как ще го направя. Изглежда трудно, приятеля. Просто скочим от високото. Така ще го направя. Хоп. Пак така направих. Добре. Добре, бе. Как се минава това тук? Това изглежда супер трудно. А, чекпоинт има тука. Видяхте скрития чекпоинт къде бил, бе? Това е зверски трудно, как ще го направим, бе? Опс. Ще го направим на йоло. Просто го правим на йоло. 3, 2, 1. Йоло, крак, йоло. Йес. Стой, бе, защо така се разтърт? Бе, като е в тяло.
Йоу, системата обаче работи за тези, които се чудят дали работи. Опс. Не е този път, йоу, системата беше доста кофти. Тук не мога да скоча само с главата. Което е голям проблем. Добре, промяна в какво направим. Ще дойда от тук, така. Този път няма да падна, така. А, само път скрита. Ви видяхте ли го? Къде отивам тук? Някакъв скрит път намерих. Интересно. Изобщо не го бях забелязал даже. Ти да видиш, бонус нивата били много интересни. Те падат, така, това пада. Да. У, тук ще ме изстреля това. Оки доки. С ефа ли се влизаше? Поредята с ето. Ясно. Яба! Видяхте ли как се минава това тук? Не е йоум, йоум е просто... Ти да виж. Просто имало страничен път. За малко да мина през йолото. Ще да готвам да успея да мина все пак. 16 мисля съм в края на нивото. Знаете ли какво искам? Да обера всичките такива. Това сега тук не знам как да го взема. Мисля, че за... Ух! Ой! Мисля, че това за да го взема... Ай, там трябва да се кача. Добре. Взехме го. 17. От там още едно. 18. 19. Не ми казвай, че ги събрах. Не, едно съм изтарал някъде. Еми, карай, 19 пак е добре. 19 е по-добре от... Това сега не се случва. Това падане вие не го видяхте. Вие изобщо не го чухте това падане даже. Оп, оп. Ей, не успя да си фана, ето. Бен де, това е Бен. Окей, доволен съм, 19 е добре. 19 е добре като за първо ниво. Следващото ниво, 11-то. Дано, тук са 21, дано 20 поне да съберем. Видях, че има такива някакви гадни пъзели. Те са ми трудни. Лазер, едно, друго. Лазери. Така. Сега не мога да даря лазер. Добре. Тая ръка не е... Упс. Уй! Защо така ме изфърли нагоре? Вей, направо те лазерите. Лазер дром. Лазерите са... Интересно нещо. Не! Рип крак. Каре. Да бягам по-точно на такова. Найс. Найс. То така с... Яба! Аре! Не. Поне ма пусна тук. Бъде част от ръката ми е няма. Само парче от ръката ми как изчезна някой спряко. Добре, тук да вземем. Това, добре, на другата страна сме сега. Оп. Леле, не. Що ма кефят толкова много такива игри? Вас кефят ли бе толкова много такива игри? Ба кефят толкова много, слушайте лайк бутона, ако си нови, абонирайте се, може би. Какво не ви харесва, знаете къде е дизлайк бутона. Кажете ми какво не ви харесва това видео. И така. Опс, това го натискам, сега какво ще стане? Добре. Окей, наляво и надясно е път. Наляво е затворена вратата, сигурно трябва да отворим. Тръгнем надясно. Лазер парти. Тия лазери са лесни. Доста лесни пред това. Опс, излагах. Последните трябваше да ме ударят, нали? Последните лазери трябваше да ме ударят. Що не? Що не? Кой... Ай, стига, единка. Може ли такива глупости? Не съм добър. Изобщо не съм добър. Хората ми казаха да казвам вече, че не съм добър, защото не било вписано да слуша, че съм бил добър. Аз си говоря просто вредни кипели. Айде, ух, добре. Аз си говоря вредни кипели, но както и да е. Важното е да успявам да минавам нивата. Мен това ме интересува. Па кой е добър, кой не е добър? Виж кайде в коментарите. Ааа!
Толкова близо бях. Сега цялото пак трябва да го минавам. Аз те моля фактически да скоча от тази страна. Чакай да пробваме. Дали не мога да трипна играта? Не, няма да стане. Много близо до възможността, но не мога. Не става. Добре, ще трябва да го минем legit. Не! Абе, как точно накрая винаги един тъп лазер ще ма цувка? Лъпс. Аааа! Пам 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 пам. Това е много ме интересно, парди ли, какво прави? Чакай да се пусна от тук да съм цялостен. Стига де. Аз отворих вратата, така че всичко е наред. Представи ли сега вратата беше затворена, трябваше пак да обикарам. Ще да щупя нещо. Колко съм? 13 на половина съм. Яба! Нищо е много гнусно. Добре. Направо трупа ми се метна напред. Да не казвам като какво. А, тук е било наобратно, затова така. Видяхте. Ей, накрая! Каре, важното е, че го минах. Не ни пука за статуетките. Уехея! Ай-я-я, Коко Джамбо! Ай-я-я! Коко Джамбо! Мен крака не ми... то тук беше трудно. Поне сега мога да го взема на спидрън! Спидрън казах! Спидрън! Видяхте ли? Видяхте ли как се прави спидрън? Какво си мислиш, че ще справя ли? Мой няма да справя! За секунда няма да справя! Ще търкарам напред като царът на царовете! Йесе! Още нали имах. Колко съм тук събрал? 20 от 20 опознах. Старали сме пак едно. И последно ниво за днес. 12-то. И сме почти на една трета от играта. На една втора. Като станем с 180 сме на една втора. Но ние сме старвали доста, така че би трябвало да сме посредата на играта. Точно. Бяхме една трета от играта. Посредата на играта. Малко по малко се приближаваме към края на тази игричка. Това е доста готино, не очаквах да ми хареса толкова много. Аз знам, че ми хареса главно, защото първо се заребих с Вената и Хелена, като играхме. Беше много интересно. Това така ли трябваше да стане? Събуди се, момче! Къде трябва да падна? Стой, бе! Аре, момче, не можеш ли да стоиш просто? Окей. Не беше добра идея, от тук отдолу трябва да скоча. Не чуш такава нещо за... Опа, видя ли къде се крие? Добре, че погледнах, ще да се чудя пак къде съм изтървал нещо. Тая страна, тая няма. Оки-токи. Лазер. Как ме разцепи? Така, 3, 2, 1. Лип един крак. Така, тук трябва да има... Следващото падане е там. Стой. Добре, следващото падане. Опа, е тук е. Чекпоинта. Кул. Кул партии. Така. Окей. The undead. Дидоди. Надолу пада. Представете се да снимат такива игри. С такива пъзели ради. Не знам да си гледали American Ninja, но има едно предаване. Като нещо американска нинджа, нещо такова се каже. Е много интересно, дето. Кой е такива трудни неща и се състезават за време. Даже един път един българ научава, се слиши. Беше много интересно.
Така, време да го бутна това. Време да бутнем от другата страна. Време е да отидем по средата. Let's go, let's go! Отрязаха ма. Нотко. Хоп. Здрасти, джамп. Не ще успея да го имаме една ръка. Що ме една ръка? Е възможно е да стане номера. А, там не е ли финала? Не, може би има чекпоинт. Моля да стъркарам, не мога да стъркарам. Аре, бързе. Бързе, бавно. Що пък има такова дълго за нагоре, ще без нещо да се случва. Някакви лазери да бях сложил тук. In before някакъв гигантски лазер мал да е сега. Си казах, то спък лазер колко е сложил. Де отиваме? Ще го кафе измъчен. Run dead. Ауч! Трябваше още от началото да се... рестартирам. Не е половин час да се занимавам. Оп! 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 Не! Право ми е тъжно. Оп! Оп! Мен ръка не ми трябва телевиш. Не бе! Ой! Рейдж квит! Рейдж рит! Хора, също така, ако искате, може да проверите в Озон, има невероятно намаление на книгата в момента, ще има линк в описанието. Ако ви се чете нещо, разбира се. Също така, може да използвате промокод PACT за 10% намаление и всякакви други неща в самия Озон. Всичко може да се вземете с 10% намаление, което е много яко мисля. Така помагате на нашите канали. А сега не мога да го мина, защото се латвам. Не мога да го мина, защото се латвам. Това е причината, нали? Колко добре започнах, сега колко добре са, колко зле са в работа. Добре, този път е много добре. Къде дойде това е? Там има едно дете много лошо раздвоено. Така, това е окей, е това е тук е проблема. Бъй, направо ми свалиха киперицата. Йес! Воу, колко тъпо паднах! Някакъв път е така тъпо като умра, направо ми става кофти отвътре. Защото знам, че мога да го мина супер лесно. Е, то. Много трудно беше. Съжалявам. Съжалявам, ама трябваше да изразя гнева си. В момента съм вече тилтед. За който знае какво означава тилтед, от покер терминологията, може да напиша в коментарите. Да обясни на другите. Аз нямам нервите да обяснявам какво е да си тютят. Окей. Ако сега ме убият тъпо, а не мина нивото, просто не знам. Аз съм едва на средата, 8 от 18. Това време. Тютнах се и така. Бържи. Значи най-отгоре като е асансьора, какво става? Той си за надолу, значи трябва като съм най-нагоре да скоча. Ясно беше, нали? Да, ето е вратата. Намерихме я. Добре. 3, 2, 1, джумп! Така. Подаваш на цялото си тяло. Yes! What? Чакай, чекпоинта е там ли? Какво стана? Ето го чекпоинта. Оп. Пак сме тук надолу. Ей! Не може тук тогава директно надолу да вскоча. Ето е така. Да, мога, разбира се. Сега сме тук на долното. Найс, найс. Следващото падане е тука. Ей! Стой! Стой, главички! Живай главичката! Все още можем да го минем, На долното място не са плескай! Добре, становихме, че тук мога директно да скоча напряко. Така, после сме тука. Така. После сме, ето е тука. Така. После следващото място. Ето е тука. Не! Не, плиз. Няма да коментирам. Това ниво. А това що не съм го видял изобщо, не мога да разбера. Взех си го. Някакви неща съм изпуснал тук в началото още. Той, защото съм бесен вече от нивото. Защото е ужасно това ниво. Аз го пожелах,
Вика, много лесно, много лесно. Много лесно, за кой трябва да се качваме нагоре? Бързо изправи са. Добре. Така, и сега най-трудното. Добре. Окей. Окей. Йес, е! Не, вой! Вой, за малко, за малко, за малко, направо, направо... Щях да речката, направо, щях да щупя нещо. Трябва да не кам. Ако бях умрял тук. Не знам какво ще да направя. Добре, от тук сме надолу. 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 Йес, йес, йес. Той път, първият път, найс. Искам да ме на нивото просто. Нещо повече. Това ниво се оказа мега трудно. Там има... Добре. Тук не мога да това, това е супер. Добре, минахме още... Изтървал съм 6 някъде. Anyway, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Ако ви е харесало, струшете лайк бутон, ще се видим отново следващия път. Аз бях Дюдуди, чао-чао, едно и срещи.